сме пумаси. Това го казвам смело. Пумаци. Този район, Родопския район, да, тук, живеят пумаци. Не от вчера, може би от хиляди години. И ние се наричаме пумаци. Предпочитате да се наричате пумаци вместо българо-мухамедани, така? Ви сега, тук вече въпросът е смесен. Ако се съди по народност, нали, то е едно, религията е друго. Народност и религия са две различни неща. Да, това трябва да знае от всеки човек. Да. Народност и религия са две различни неща. Значи, може да бъдеш турчин, християнин. Да. Може да бъдеш англичанин, мюсюлманин. Разбирате ли ма? А, и затова... А вие като народност как се определяте? Нали като религия сте мюсюлманин? Току-що казахме, че народност и религия... Аз ви казах преди малко. Като народност съм помак. Като народност сте помак. Майка ми, баща ми, дядо ми, прадядо ми, колкото знам от историята, те са говорили, как да ви кажа, както има развален турски език, така има и развален български език. Да кажа, че съм чист българин, не би го казал. Но да кажеш, че съм македонец, пак няма да го кажа, съм шоп. Родопчанин, кажи родопчанин. Помак родопчанин, за заключение, ако искате. Кръв наша език един, къде си по света, помаци с чистите души, подайте си ръце. Какво е населението тук в Якоруда? Смесено или? Населени. Мисъл, българо-мухамедани ли живеят? Аз не знам за българо-мухамедани да има такъв етнос. Българи мюсюлмани имат? Нема такива, нема. Има помаци, турци, цигани. А помаците не са ли българи мюсюлмани? Не са. Помаците? Помаци. Помашки етнос имате, така? Не, сигурно. Помашка нация? Не, нация, не, етнос. А откъде са дошли помаците? Историците си знаят откъде са нещо. Доколкото знаем ние историята, това са потурчените, т.е. българи, които преди време, когато са били колонетата тук в Родопите, са приели на сила исляма. Не знам аз такива работи. А вие себе си как се самоопределяте? Турчин. Турчин, турски знак? Знам, да. Ще ми кажете ли нещо на турски? Подайте си ръце.